Здравей, България! Една от големите бомби в вечерта на изборите беше оставката на Макрон. Обявена дата за изборите изненадала абсолютно всички. Имаме късмет, че Румяна Огарчинска е в България. В този момент тя следи отблизо не само Франция и цяла Европа, но какво ще стане във Франция, една от важните държави, и какви последици ще има. Тя ще ни каже с много информация, която следи и познание за френската избирателна система и самите политици. Има и политици, които ги сложиха в графа сензация. TikTok политици. Ще коментираме тази звезда на Люпен Бардела. Добро утро! Добро утро! Имате ли прогноза или е опасно и твърде рано да се правят прогнози в момента? Видях, че много от анализаторите, които познават френския политически живот и нрави там, коментират този ход на Макрон като доста хазартен. Да, ходът е доста рискован, доста хазартен. Дори Блумбърг писа на френски «Après moi le déluge», след мен и потоп. И наистина е много рисков ход. Има два варианта. Или това ще подейства, както беше подействало предишните избори на президента Макрон, който обяви, че ако не съм аз, ако не ми дадете цялото си доверие и мнозинството, страната ще бъде в ръцете на кафявата чума. Това беше ли с кафявата чума сега? Да. И продължава. Тази риторика отново се изважда на преден план. Не е сигурно, че тя ще проработи, защото тя се изхъби доста. А и самата партия, Националния сбор, вече много, много, много се промени. И има и една друга партия, която се появи, която е съвсем крайна и тя някак си измести фокуса. Те са лошите. А Националният сбор почти стои така като малко като националистите от времето на Шарл де Гол почти стоят. Като човек, който живеете във Франция и виждате какво се случва, имате обяснение защо? Защо е такъв толкова голям резултат и на Национален сбор и на другата партия по крайната, нали така? Да. Две към едно. Това ли е последното? Тя се казва реконкиста малко. Да. Какво се случва? Самите французи защо гласуват така според вас? Така. Първо, това е наказателен вот. Трябва да е ясно. Тъй като много неща не бяха чути, не бяха управени. Това почна още от жълтите жилетки, спомняте си го. След това миналата година имаше доста големи размерици заради реформата, пенсионната реформа. Има проблема с енергийните източници, цените, които хвъркнаха и така нататък. Не се чу това. И не се взеха мерки наистина, за да се помогне Франция да мине през всичко това. Имаше много обещания, но тези обещания някак си все още ги чакат французите. Освен това има проблем, да, огромен проблем с миграцията, с имигрантите. Огромен проблем, който се правят, че го няма или че не го виждат. За това ли гласовете не отиват към традиционни партии, а отиват към все по-крайните? И има проблем със сигурността. Във Франция има всеки ден убити. От свади между банди, които се занимават с най-вече трафик на наркотици, но не само. Те са въоръжени. Те са въоръжени с калашници и какво ли не. Понякога Франция изглежда, когато има такива сблъсъци, все едно има гражданска война. Спомняте си миналото лято какво стана, когато бандите от предградията излезоха и опустошиха Париж. Да. Тоест, никой така, вече не може да прескача вече тези проблеми с сигурността ли? Не. Вече никой не може да се направи, че това не съществува, да помете под килима тези проблеми, а Макрон наистина не успя и още по-малко неговото правителство не успя да се справи с това. Той смени, знаете, премиера, смени се правителството, но колкото и надежден да изглежда премиера Габриел Атал, който между другото е от новото поколение политици, както Жордан Бардела, както Белами. Да. Те са млади хора, те са много надежни. Така че политиката във Франция има бъдеще. Дайте повече за този човек, Жордан Бардела. За какво се бори той? Какво иска? Видях, че е много млад.
Да, на 28 години. Струва ми се TikTok звезда, гледах негови клипове, яде сандвич, слага очила, играе електронни игри, много активен. Но какъв е неговия профил? В кампанията за какво говореха тези хора? Неговите хора? А в кампанията той много спокойно и много уверено обясняваше цялата програма на националния сбор. Той е много спокоен. Той вдъхва доверие много повече, отколкото другите представители на националния сбор и дори от самата Марин Ле Пен. Освен, че не искам мигранти, друго какво? Той, освен това, е така малко идеалния зет. Ако на вас ви е направило впечатление TikTok или някакви такива неща, във Франция въобще това не се коментира. Така ли? Не. Тоест, просто, тоест проби... Не, пробива му... си е точно с... Той беше навсякъде. Той направи една страхотна кампания. Пробива му по традиционните канали, да. Не е някакво изключение. Пробило само през TikTok. Не, през в никакъв случай. Не може кое да се каже, че е това. Кампанията му? Най-силното в кампанията беше начина, по който той се представяше. Начина, по който той говореше. Начина, по който той обръщаше внимание на всичките проблеми. Селско стопанство, енергия и най-вече сигурност и имиграция. Всичките тези неща той ги обясняваше и повтаряше по един много ясен и спокоен начин, който вдъхва доверие. Сега, когато те казват ние ще свалиме ДДС на бензин, дизел, електричество от 20 на 5, французите, това им говори. Нали? Когато те казват, че прага за пенсията, за пенсиониране няма да бъде 65, а ще бъде 62, това на французите им говори. В смисъл, дори има аргументи, които са близки до програмата на левите партии и, например, най-голямата област в Париж, която традиционно гласува наляво, Британия, те от десетилетия са леви избиратели. Сега тотално се преобърна, гласуваха за Жордан Бардела и първите проучвания в тази област сочат, че сега, на 30 юни, отново ще повторят същия вод. Кой ще премиера стане? Той е резултат същия. Вече обявен. Вече националния сбор обяви, че той ще бъде премиера. Ако спечелят, така. Да. Сега, има и друг момент, че има много малко време за подготвяне на изборите. Никой не очакваше такъв ход. 30 юни, първи тур. Да, това е утре. Скоро. Петък трябва да са зарегистрирани всички кандидатури. В сряда трябва да се печатат афишите. Трябва да кандидатите да се разберат. Това е един много важен процес във Франция, защото предварително се договаря. В този район тази партия, например, ще отстъпи място на друга партия. Тоест, партиите по този начин се разбират как ще си разпределят местата, ще отстъпят едни на други и по този начин гледат да си гарантират колкото се може повече, по-широко представителство в парламента. От както бе съобщено от Макрон, че разпуска парламента, тече ударно сбирки с този вид преговори. Няма време. И вече левицата постигна нещо историческо, защото се събраха всички отново, включая и с социалистите, докато по време на европейските избори те се плюха ужасно. Да. Това сигурна посока ли е, която Франция избира към по-крайни свои представители в властта? Или това не е сигурно? Видях проучване едно, вие ми казахте в секундите преди ефир, че тези проучвания не могат да измерят най-точно температурата. Сложно. Но все пак дават мнозинство на Ле Пен 235 от 265 места. Недостатъчно за абсолютно мнозинство. И все пак, ако резултатите са някъде там, това какво означава? Сега, мнозинство, това не е мнозинство, трябва 289. Да. Така. Имат преднина, определена. След това, тъй като левицата се обединиха всички, ще видим как ще стоят спрямо партията на Макрон, която рискува да изпадне по-надолу. И остава класическата десница, републиканците.
които за сега стоят на страна. Макрон моментално им подаде ръка и каза, че не директно, но каза, че в районите, където те имат кандидат и има републикански кандидат, кандидат от републиканския лагер, те ще се откажат, ако той стои по-добре. Ако той има повече шансове да бъде избран. Като по този начин се опитват да привлекат републиканците и класическата десница към тях. Лидера на класическата десница, господин Сюти, моментално излезе и каза, а не, благодаря. Аз такива подаръци не искам. И те представляват някъде 50-60 депутати, което ако успее цялата десница и ако Жордан Бардела успее да разшири така влиянието си и те се присъединят, вече ще имат мнозинство абсолютно. Вие следите и Франция, но и цяла Европа. Затова въпросът ми е няколко теми. Дали ще случат във Франция? Първо, дали е вярно или това се плашила според вас? Дали това ще случи и в останалата част на Европа, е големия въпрос. Например, социални помощи само за френски семейства в случая. Това дали се коментира. Единен контрол на шенгенското пространство. Където и да членуваме, ние ще си проверяваме на вход. Не ни интересува дали сте въздух, земя и така нататък. Отмяна на общоевропейския регламент на пазара на електроенергия. Обществени поръчки само за френски фирми. Да. Виждам, че това го коментират по АРД. Те имат и друго да си коментират там за Германия достатъчно. Да. Но това, такава победа означава ли всичко това? Да. Означава. Да. Преференция за Франция, за френските предприятия, за френското производство, социалните за френските граждани, за това, което всъщност се и чува, защото имаше доста запитвания към граждани така, по улиците и повечето от тях казаха, добре, бихме искали да си спомнят, че има все пак и френски граждани в тази държава. Продължението какво е? Продължението е, че това е феномен, който видяхме в Италия. Това беше преди победата на Мелони. Виждаме го сега и в Германия. Виждаме го в Белгия. Премиера си даде оставка. Виждаме го в Австрия от доста време. А в Полша, между другото, има горе-долу толкова избрани евродепутати от крайно дясно, колкото в Италия. Това почти не се забелязва. Но като прибавиме това, което става в Унгария също, това, което става в Словакия, някак си в Европа тъкмо защото не беше чуто цялото това недоволство, негодование, защото не бяха взети мерки спрямо миграцията, спрямо цените на енергията и всичко това, което касае всекидневния живот на гражданите в Европа. Виждате, че във всички тези страни тези партии растат до степен да овладеят управлението на тези държави. И ако в Европа това не бъде чуто и продължи да се казва «Ние спечелихме изборите», неминуемо ще има последици. Последен въпрос от мен. Вие притеснена ли сте? Питам ви в личен план. Франция е голяма икономика. Знаете, украинската тема стои. Ядрената тема стои. Ядрените оръжия. Да тревожите ли се от такава посока? Вижте, всички французи са разтревожени и когато им се съобщи, че на всичко отгоре, освен цялата криза и трудности, през които преминават, може би ще трябва да отидат да воюват. Някак си това съвсем ги отчая. Тревожат се, но в същото време, как да ви кажа, всичко това изглежда малко далеч. Както конфликта в Газа, така и някак си стои геополитически, но им е ясно, че тези геополитически въпроси някак си повече не вярват на Макрон, че той ще ги реши правилно. Коментар на Румяна Огърчинска. Благодаря.